Днес ще ви покажа тази фигурка, която не я купиха, ми я подариха. Подариха ми в понеделник. И подариха ми в понеделник. И сега я правя. И сега правя нейното ревю. И нека да преминаваме към ревюто. Да, това е Лойд. Аз много обичам Лойд и Кай, те ми са любимите. И да, от Ninjago. Да, ще снимам и новата поредица на Ninjago.